И така, здравейте, аз съм Фридъм и това е моят приятел Фефърс. Така. И сега ще трябва да набързим, да направим, да направим много дълъг много кратък епизод на Майнкрафт и затова говоря толкова бързо. И дай сега в средата. Не, в страни. Като ти кажа 1, 2, 3, без къде страни? Ето Okay, тук, ето тук. Гледай. Средата. Ето тук, да. 1, 2, 3, скок. Давай. Чакай сега. Ти си на едно като пустиня, нали? Да, има ли кактус? Не. Кактус и дърво има ли? Сега ще кажа само да изляза, че зацепих. Да. Добре. Прочети имената. Ето е Фефърс. Тук го пише. Ми давай сега да почваме. Аз си осветя острова. Това е трол. Виждаш ли ме? Аз си осветявам острова. Не, такова оцеляване. Ето ти си ми роднина там, отсреща си ми. Ами добре, хора, да направим бърз епизод. Какво е първото, което ще направим? Да си вземем. Хайде да започваме да ходим един към друг. Само си гип една ябълка да си хапна. Давай, взимай дърво и прави слабове. Ти на къде си? Там. Освети си острова. Виждам те. Окей. Ето, осветявам го. Бум. Ето, осветен. Да, чупиме последното купче, отиваме, тролваме и приключваме епизода, понеже лимита ми е 1 минута и нещо. Кофти, нали, голямата кутия, не знам дали ще успеем. Голяма глупост. Аз лично тролвам хората за по 2-3 минути. Добре. Устрах цялата работа. Добре, идвай ти. Идвам. Аз ще дам материал, като се какво ще правя в тези епизоди? Вижте, отдясно пише разни неща. Кои са тези играчите? Тук някой се е крислил 6-4-5-5-4-6. Идвам сега. Остава ли ми много? Не. Давай сега. Тук малко сега снижихме работата. Окей, хайде. Отивам при теб. Да. Здрасти, съседе. Това ще да ти кажа да. И сега да ходим със съседите. Нищо свестно. Ето там много ме скепи. Силно. Да, и да слушаме епизода. Изкопа ми всичко. Стига де. Сега ще ти дам материал, стой. Добре. Там има един. Ти ще връзвя, ще убия. Чакай, ела ти дам материал. Чакай, ще взема тук на нещо и ще трябва да свършим епизода. Защото е тъпотия. В серия 2 ще ви покажем как тролваме. Сега само да си вземем съндъка. Да, мисля, че това ще стане. Има ли нещо? Готини неща. Има лък с 5 среди. Мъртви сте. В следващия епизод ще ви покажем как ги тролваме. Да, защото лимита ни е много малък. Това беше от нас, а пък... Да, просто продължаваме епизода. Айде, чао.